Магията на българските фолклорни танци покори и Корея. Българският ансамбъл София 6 донесе трета поредна световна титла за България. Съставът към читалище Витоша се завърна у нас с голямата награда от Международния фолклорен конкурс в Сеул, Корея. Наш екип посрещна шампионите още на летището. Как едни самодейни танцори прославят родния фолклор, вижте в репортажа на Ани Ангелова. Това са любителски кадри от Международния фолклорен конкурс в Сеул. На сцената е отличникът ансамбъл София 6, който спечели танцовата битка в конкуренция с 23 държави от целия свят и над 300 корейски ансамбъла. Невероятното е, че те не са професионални танцори, а ученици, студенти и работещи хора, за които българският танц е едновременно и хоби, и начин да се съхранява и разпространява родният фолклор. Успяхме да завладеем журито, което не знаеше, нямаше никаква представа от българските танци. Като знаеш, че се борил срещу професионални ансамбли от Абхазия и от Египет, тогава наградата просто не може да... не мога да повярваш, че това се случва точно на нашата малка България. Доказахме, че българите са над всички останали по фолклор. Съставът е носител на още 2 световни награди от конкурсите в Бурса и Палма де Майорка. Ансамбълът обаче не получава финансиране нито от общината, нито от държавата. С печелените пари от състезания сами са ремонтирали сградата, в която тренират, сами си купуват костюми и самолетни билети. За това ще отидат и току-що спечелените $10 000. Темата е голяма, болката в помощта на нашата държава към нас е голяма, затова не исках да отварям тази тема. На летището шампионите бяха посрещнати по стара традиция с хляб и сол от всички, които вярват в успеха. В успеха на хората, които чрез танц прославят България.